За 4 порции овкусявате с сол и черен пипер, едно пиле и го пълните с запържени в 50 грама масло, 500 грама печурки, 3 стръка прас и 3 скилитки чесън. Покривате пилето с 200 грама сланина, нарязана на тънки ленти. Печете за час и 15 минути, след това отстранявате сланината и допичате до хрупкава коричка. Поднасяте с гарнитура. За нея изрязвате малки топчета от 1,5 кг картофи. Бланширате в подсолена вода и подрежете в тава. Овкусявате с сол и черен пипер. Поливате с 60 мл зехтин и печете. Готовите картофи поръсвате с 1/2 връзка наситнен копър. Пара-да-ро-па-па-пара-ро-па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